Защо пичи? Но това нещо не беше ми записал цял клип на тази игра. What the fuck? Защо направи така, не знам. Нещо бандикам. Сигурно защото ползвам... О, тези неща, брат. 100 2. 2. 2. Колко важно това? What the? Брат, не мога, брат. Това е просто самоунищожение. И там имаш... къде е се? Тук? Тези неща. Я май се ме пира за малко. Пинг торч. Е така, то стреле си имаме така в запас, защото не е много приятно. Ако ми чупи вратата, брат. Помпи с двойното на копчета, с помпи с двойното на мишката, брат. Умри. О, батката зомби, брат. Айде. И си тръгна като пълен шибан хейтър. Fuck you, game. Fuck you. Oh my fucking piece of shit. Fuck you. Fuck you, брат, искам къде. To break my second, my offering. To second, my offering. My love, никога повече няма да отворя врата, брат. Никога повече. What това? Star bottle, you can replace it. Jester arrow. Няма да си без звезда. Някак често е моха се... Това тук няма много. Това за какво е? Крос. Колко много пинги имам тук. Лепичи. Ще изчакам да стане ден. Защото... What the fuck is happening? Има си звезда. На. Опа. О, за малко. Вижте, има си звезда. Добре, пичи, ще изчакам да стане ден и ще се върна пак. Най-накрая, след всичките тези години стана ден. И вижте онези зомбита, what the fuck. Да, fuck. И тук зло... Опа. Пак е наполовина сърце, брат. Айде! Fuck you! Умрете, бе, шибани зомбита, бе! Опа! И ми се целя, какво е това, брат? Fuck the police. Брат, бе, човек, страма от слаймове вече, бе! Fuck the police! Не е такъв лилът, не е такъв. По-съм много. О, това е батката. Добре. Няма батки, няма матки, бе, тук, бе, брат. Пин. Защо не е тока матки? Трябва да гледам какво да стане 10 минути, защото... съм се регистрирал.
Мога ли го щупя изобщо? What the fuck? Как да е? Окей, явно не мога. Ще ми трябва малко време с такова. Имам ли въже? Имам въже на... Окей. Окей. Да се хакят. И въжето не са тогава толкова безполезни. Искам тези дървета тук да ги махна. Вместо и да събера малко дървота и за честове, то чест не знам защо не мога да взема. Но това ще падне отсън. О май fucking god, колко много... О май... Fuck you, бе, слайм, бе, брат. Щупи си вратата си, щупи. Да, fucking shit. Тука... Ти работа е... са... Power piece of shit, брат. Какво това? 4%, 6 на 9. Wood fishing. Значи piece of shit. Чест не моля да направя чест. Явно много. 2 меледени. Wood fishing pole. Да фак е това? О, мога да хващам риба. Сгокам рибата, бе. What the fuck? Това го видя. Да си крив точка джапага. Джапага формат, бе. Ойде, бе. Ойде, бе. Смятам, примерно, това тук. И за какво служат тези риби? Това трудно. Оп. Явно ще играем така. Това може да разни тук. Окей, аз мисля да направя едно друго нещо. И то да взема този шибан дърт. Е така гъзо да ви е годно. Помните когато пак умряхме? Това път от Чибан Син Слайм. И ще направя... Не, брат, не си ви помисля това, брат. Not today, брат, not today. What the fucking going on? What the fuck, как се е бъгнал? Изчакам малко още играта. What the fuck, как се бъгнал? О, трети идва за какво? What the fuck? О, четвърти! Вече и зелен... Ооо! Пети! Един са... О, и друг си накупаняс. О, и други. О, what the fuck? What the fuck? What? О, още не си хотел тупа. Лепи, че смятам това да отклипа. Я днес не мога да фаним шива на риба. Това си ходим да разплакнеш, ще зададем под клима, ще дадем бобо.